студио диджей Ники 4K. Превъзвишавам те, издигам Твоето име, хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи. Превъзвишавам те, издигам Твоето име, хваля те, Исус, обичам те, превъзвишавам те, Господи. Нека Господ благослови те, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде. Нека Господ благослови те, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде. Нека Господ благослови те, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде.
достига небесата над мен. С Твоята праведност тя изгрява в моя ден. Милостива е, пребъдва от века до века. Толкова безценна, не отпада тя, не отпада любовта. Твоята любов достига небесата над мен. С Твоята праведност тя изгрява в моя ден. Милостива е, пребъдва от века до века. Толкова безценна, не отпада тя, не отпада любовта. Хваля Те, Исус, обичам Те, превъзвишавам Те, издигам Твоето име. Хваля Те, Исус, обичам Те, превъзвишавам Те, Господи. Твоята любов достига небесата над мен. С Твоята праведност тя изгрява в моя ден. Милостива е, препътва от века до века. Толкова безценна, не отпада тя, не отпада любовта. Хваля Те, Исус, обичам. Моя студен е най-красивия от хиляди и хиляди. Моя възлюбен е най-красивия от хиляди. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתן סולח, רק אליה, עוד מולח אבא, הביתה תה. Поправих се. Аулина как Да, отпускам обратно. Слава на Господа. Благодаря Ти, Господи. Donde se yendo les que Hosanna Bárbaro, bárbaro, sin poder Bárbaro, bárbaro, que macho lindo les que Hosanna Bárbaro, sin poder Bárbaro, нека влезе царят на славата, нека влезе царят на славата, нека влезе царят на славата, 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 слава на Сина, слава на Отец, слава на Духа, с Тебе хваля Тате, слава на Сина, слава на Отец, слава на Отец.
Нека влезе царят на славата. Нека влезе царят на славата. Аз знам, че ти ни даваш достъп до Твоята благодат. Ние имаме достъп до Твоя трон чрез Сина, чрез това, което направи Твоят Син. И затова ние Ти благодарим днес на това място и Те приветстваме като нашия цар, като нашият Бог, защото няма по-велик от Тебе, Йешуа. Благодарим Ти, Тате. Отдаваме цялата слава на Теб в името на Исус. Благодарим Ти, Тате. Халелуя. Татко, ние Ти благодарим за този ден. Ти си видял този ден, Господи, преди много години. И този ден, Господи, е ден на радост, ден на мир и веселие, Господи. Този ден съществува, понеже Ти съществуваш, Господи. Ти си казал, понеже аз живея и Вие ще живеете. И този ден, Господи, Ти го направи пълноценен и радост за всички нас, Господи. Ние благославяме този ден. Благославяме този ден в денят, който се роди, Господи, Исак. Ние благославяме този ден и Те молим да го умножиш и да го преумножиш, Господи. И нека, Боже, да бъде за радост и веселие. Татко, ние Ти благодарим за всички присъстващи тук на това място и Те молим, Татко, нека тази вечер небето да бъде отворено. Ние Те молим за отворено небе, Господи. Ние искаме да видим Твоята слава, Господи. Ние искаме да видим, Боже, Твоята слава тази вечер на това място. Разтреси това място, Господи, от славата Си и от присъствието Си, Господи. Ние Те поканваме, Святи Дух. Нека това място да бъде за Тебе летище, Господи, в което Ти да кацнеш и да осияеш, Господи, със славата Си всеки един тук на това място. Татко, ние Ти благодарим. В мощното име на Исус ние Ти отдаваме цялата слава. Алелуя. За моя брат Веселин Светлю. Веселинов, нали така беше? Благославям те, много хора, много имена, благославяме ви. Благославям също така, също и всички пастори, които познавам, не познавам. Благославям всички гости, приятели, семейството на моя брат. Да ви кажа, днеска имахме малко трудности от вчера, от няколко дена сме изморени, но имахме даже и забобол на Олинчето помогна. Благодариме на Бога за това и ние сме тук да хваляме Господа, нашия цар. Благославяме ви с тази песен. Алелуя. Lasciò San Muronde Cimila Cighetto Ai vas del mano Mano Sandela Vitena Kafanda Bai Vitena Kafanda Yak Mejana che manzasa Muronde Vitena Kafanda Bai Vitena Kafanda Yak Mejanav Devla che manzasa Ai Kafanda Yak Mejanav Devla che manzasa Ai Muronde Vitena Kafanda Bai Vitena Kafanda Yak Mejana che manzasa Ai Muronde Vitena Kafanda Bai Vitena Kafanda Yak Mejana Devla che manzasa Muronde Vitena Kafanda Yak Vitena Kafanda Bai Mejana che manzasa Ai Muronde. Искам да ви поздравя с една песен и да ви благословя.
Бог на Авраам, Бог на Исаак и Бог на Яков. Бог да ви благослови. Благославяме и рожденника, който се казва Исаак. Вярваме, че тази песен е пророчески в вашия живот. Виж, аз вярвам, че тази песен е отключила нещо в живота ви. Така че ние ще изпееме заедно. Алелуя. Алелуя. Ще помолим всички млади, приятели, брати и сестри да дойдат насам. Има ли хора, които обичат тия хора, бе? Айде, елате насам да танцуваме заедно. Аз трябваше да взема и жена ми с нея да танцувам, а не дойде. Това да направим. Алелуя. Айде, моля ви се, заповядайте на дансинга. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Яков, на Якова, мой Бог, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог. Да дойде Твоето, аз всички заедно. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Ще Те хваля, Тате, ще Те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще Те прославям, Тате, ще Те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство. Ще Те хваля, Тате, ще Те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще Те прославям, Тате, ще Те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство на земята. Христос е лъвът, Христос е лъвът и агнето, достойно е, достойно е агнето.
Рiko буду отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар. Рiko буду отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар. Рiko буду отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар. Riko буду отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар, моя цар. Величая те, величая те, величая те. Ти си добър. Приятелю, величая те, защото ти си добър. Той е лъвът и агнето, ти дава слава. Всичко вътре в мен те превъзнася. Всичко вътре в мен ти отдава слава, слава. О, Иерушалаим, Иерушалаим, Анрош Simchati, Anrosh Simchati, Imlo Shalom Israel, Halle Yerushalayim, Yerushalayim, Anrosh Simchati, Anrosh Simchati. את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש שמחתי, על ראש שמחתי. Shalom Israel. So, Алелуя, Алелуя. Знаете ли, много обичам Израел и Израел не само много хора отиват в Израел, нали, взимат това и си отиват до гроба на Исус, виждат нещата в Израел и казват, веднъж поне в живота ми да отида в Израел. Искам да ви кажа, че днеска ние станахме Израел. Въпреки това, че сме езичници, ние сме новият Израел. Благословение за всички. И искам да чуете това, приятели. Ние не сме Израел по кръвната линия на Авраам, не биологически Израел, но духовният Израел. Нашата връзка е по-силна от това, от кръвната връзка, защото нашата връзка с Израел е духовна чрез Исус. Аз съм семето на Авраам чрез Исус. Айде, кажи го на човекът, който е до тебе. Аз съм семето на Авраам чрез Исус. Алелуя. Алелуя. Ще ви помоля за този клип. Може ли някой от вас да заснеме за спомен тук? Не обичам много, ама този път ще снимаме. Алелуя. Алелуя. Цялата слава на Исус. Nagila Hamba, Nagila
ונשמך. שלום ישראל. אהבה נגילה המבה, נגילה המבה, נגילה ונשמך. אהבה נרננה, אהבה נרננה, עד ישראל. אהבה נרננה ונשמך. אהבה נרננה, אהבה נרננה, אהבה נרננה ונשמך. ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח. דוי המבה נגילה המבה, נגילה המבה, נגילה ונשמך. המבה נגילה המבה, נגילה המבה, נגילה ונשמך. המבה נרננה, המבה נרננה, המבה נרננה ונשמך. המבה נרננה, המבה נרננה ונשמך. ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח. אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום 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 עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום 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 עליכם. שלום ישראל. נגילה המבה, נגילה המבה, נגילה ונשמך. המבה נגילה המבה, נגילה המבה, נגילה ונשמך. אבא נרננה, אבא נרננה, אבא נרננה ונשמך. אבא נרננה, אבא נרננה, אבא נרננה ונשמך. ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח, ורוחים בלב שמח. אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום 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 עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום עליכם, אבינו שלום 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 עליכם. שבת שלום הקוברס, שבת שלום, שבת שלום, שבת שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שבת שלום, שבת שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שבת שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלום, שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי
Андо Исус. Хайде, продължаваме. Андо Исус. Андо Исус на най-чорипе. Андо Исус на най-насвалипе. Андо Исус на най-бокалипе. Андо Исус аошалипе. Андо Исус. Андо Исус на най-насвалипе. Андо Исус на най-чорипе. Андо Исус на най-бокалипе. Андо Исус аошалипе. И сиаме животос. Кај нас на мено Исус. На най-насвалипе. Кај Христос не суден победи газ, а те се траи нас листе. О, душмани, вода си цикно. О, душмани, загубим газ. Кај Христос не суден победи газ, а те се траи нас листе. И си аме живот на най-насвалипе. И си аме животос, кај нас на мено Исус, на най-насвалипе. Спасинел, aquele romano stelo shani. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Sili de coisar mere de mleste, nanai, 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 nanai. Продължаваме да хвалим Господа. Кај саскарил, кај спасинел, кај героло мануштело шанел. Саскарил, кај спасинел, кај героло мануштело шанел. Ангелите се качват и да си затвърком мен. Ангелите се качват и да си затвърком мен. Ангелите се качват и да си затвърком мен. Ангелите се качват и да си затвърком. Айде! Ще благоспяваме всички заедно. Благоспявам. Ще благоспявам. Ние декларираме тук на това място да слезе пророческо помазание. Кера пробо самбле катанарабая. И стигаме те, татко, и те величаеме. И Карлово за тебе, Господи! Карлово за Господа! Халелуя! Ние изговаряме нови служители, ново вино и да дойде нов сезон. Аз съм тук да отключа нов сезон. Животът на тези хора, Господи, благодаря ти! Халелуя! Кера браба самделелебеяс. Благодаря ти, татко! Отдаваме цялото само на тебе! Алелуя! Си Словото! Словото живо! Ти си центъра! Център на живота! Исус! Ти си Божи син! Ти си основата! Основата! Ти си център на живота! Център на живота! Исус! Ти обичаш душата ми! Ти си святия! Ти си Словото! Словото! Ти си център на живота! Център на живота! Исус! Ти си Божият син! Божи син! Ти си основата! Основата! Ти си център на живота! Център на живота! Исус! Ти обичаш душата ми, аз величая те. Всичко за тебе, всичко за тебе, татко.
всичко за тебе, мой Бог, ти си най-добър, Йешуа. Само tu si няма родил, само tu si няма тагар, само че минор ангели. Si няма родил, тут хвали на замена кана. Само tu si няма родил, само tu si няма тагар, само tu si няма родил, тут хвали на замена кана. Mange tu me cadel Rode carache Mare no mudar tu mengue capute Mano gido de Iskete Ishtevi senande Trsete Ще намерите Ухлопайте Ishtevi se отвори Небесната врата. Туй, три, старт! Благодаря ти, Йешуа. Ще изпеем още една песен, след малко ще починем. Аз не ям много, само по едно прасе. Алелуя. Алелуя. Да ми дай. Абашелу кулам. Сеньор, gracias. Шуве, тасулея, дракилея, отболея хаба. Абайтате. אלחלם, אלוהים, אדוני. Алелуя, Тати, благодаря. שומר עלינו מור, אוהב אותנו, אבא של כולם. הביט שמות, שומר עלינו, הביט שמות, גם הביטנו, אבא שלי, ומלך העולם, אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב, תקסוליה, רגיליה, עוד בוליה חבה, הביתה אבא, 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 מלך העולם. מלך, אבא של כולם. שוב, תסולח, רק אליה, עוד בולח אבא, הביתה אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב, תסולח, רק אליה, עוד בולח אבא, שם פיאנו, הביתה אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב, תסולח, רק אליה, עוד בולח אבא, הביתה Shalom Israel. Cadê esse prisma? Do 10. A chanson deu do que penemos no prato. Declem ce svacobu dimos nadará que me sinto sanadará. Um, dois, três, nadará.
me ci darò. O Jesus trai lacrime ci darà. O Jesus trai lacrime ci darà. Sono diave la melestar da su prova me ci darà. O Jesus trai lacrime ci darà. O Jesus trai lacrime ci darà. Sono diave la melestar da su provo. Assunção deu tu que pene muro pra и клемче свако будимо. Бог казва, не знам дали разбирате какво се пее в тази песен. Алелуя. Надара. Аз съм с вас, чувам молитвата ти, казва Бог. Независимо през какво минаваш, аз съм с тебе, чувам молитвите ти. Ке ме симту са надара. Дуй. Надара. O teu pneu nadará, me ci darò. O Jesus trai lacrime ci darà. O Jesus trai lacrime ci darà. Sono diave la melestar da su me ci darò. O Jesus trai lacrime ci darà. O Jesus trai lacrime ci darà. Sono diave la melestar da su Morode, konik najsarki Jezus, barosan debla, Aleluja. Noi mandevla sote da tut, numa sodato si muro ilo devla, me anaptu che panimos, ai kama, chivas, ai churate ave pramende. Noi mandevla sote da tut, numa sodato si muro ilo devla, me anaptu che panimos, ai kamar, churat, ai chuvaste avel pramende, muro de churat avel pramende. Te saschiare la tu san muro de Yeshua, chora, te ave pramende muro de, chora, te ave pramende, ai muro de, chora, te ave pramende. Desas tut, kamav tandari
munonde ai me penab коник най-сар munonde. Цялата слава на Исус. Алелуя. Благословения. Отивам да ям прасето. Ще те издигам за винаги, ще те хваля, Йешуа, ще те издигам. Минаваш ти покрай мен, Исусе, от Назарет. Нежно минаваш ти покрай мен, Исусе, от Назарет. Водената ти Nagite loshana, kai me tute ajana. Призови нам тут благодатен. Ще си спомням за теб и на планината, ще си спомням за теб и в долината, ще те призовавам до века, Исус. Happy birthday, Isaac, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Исак, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Исак, честит рожден ден. Благославяме живота ти, Исак. Алелуя. Алелуя. Бравос! Алелуя. Калине, бравос! Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Честит рожден ден. Никога казвай, не вярвам и не мога. Скрилена вяра имаш, с тях ще пролетиш до Франция. Няма нужда дори да платите билети. Честит рожден ден, приятелю на Бога, благословен да бъде полета ти. Никога не казвай, вярвам и не мога. Скрилена вяра имаш, Исак, с тях ще полетиш.
Аз искам да изпея една песен. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Яков. Затова първо за Господа и след това за това благословено семейство. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог, Бог на Якова, мой Бог, да дойде Твоето царство, да бъде Твое, си клавира малко, да дойде Твоето царство в мен, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, Благославяме живота Ти, Исаак. И изговаряме благословение върху Тебе. И ние изговаряме върху живота Ти успех и радост в името на Исус да благоуспяваш. Татко, благодаря Ти. Ще Те хваля, Тате, ще Те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще Те прославям, Тате, ще Те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство. Ще Те хваля, Тате, ще Те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще Те прославям, Тате, ще Те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство на земята. Толкова много Ти благодаря. Ако някой е намерил някои ключове наши за автомобила, ключове на Форд, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог
на Якова, мой Бог, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, мой Бог. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен. Ще те хваля, Тате, ще те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще те прославям, Тате, ще те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство. Ще те хваля, Тате, ще те издигам, Тате. Ти си моя Бог, моя Бог, моя Бог. Ще те прославям, Тате, ще те издигам, Тате. Ще пея за Твоето царство на земята. Няма да забравя това, което направи за мен. Толкова добър си, Тате мой. Алелуя. Пророкувам за живота си, да бъда песен на радост. Пророкувам за живота си светлина. Пророкувам за живота си, да бъда песен на радост. Пророкувам за живота си светлина. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Отче наш, който си на небето, алелуя, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, защото царството и силата и славата е Твоя завинаги. Ла
la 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 Ashnamen deva tu. Sargilava tu me. Ashnamen deva tu. Sargilava tu que ame. Kagilava samo tu que Jesus. Kakvalina toroana. Kagilava samo tu que Jesus. Kakvalina toroana. Deva manga. Sar arfame te zvučina. Tut me te ošakara. Oro duhoste Kakvalina stuka, Sabina stuk. Kakvalina stuk. Kakvalina stuka, Gilava stuk, te ame. Kakvalina stuka, Sabina stuka, Gilava stuk, te ame. La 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 la. Barisila i klovel tu tardeva. Da i klovel upravamente. Barisila i klovel tu tardeva. Da i klovel upravamente. Deva manga. Sar arfame. Kakvalina stutka, Sabina stutka, Gilava stutke ame. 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 Щастливо, щастливо синьо, ме ту задева, кайто мандева. Вярвам, че предстои най-интересният момент и най-важният. И вярвам, че Бог е Бог на небето и Бог на земята. Халелуя! Искам да споделям много малко слово и искам това слово да докосне сърцата и душите на всеки един тук на това място. И Божието слово да направи път там, където няма път. Няма нищо по-хубаво и по-добро от това да се съберем в името на Господа, така казва Словото. Ядете ли, пиете ли, направете го в името на Господа. Амен. Дай Боже, все повече хора да празнуват и да се веселят в името на Господа. Искам да споделям много важни моменти
В 1 Коринтияни 10 глава 31 стих Библията описва: и така ядете ли, пиете ли или вършите каквото и да е друго нещо, всичко, което вършите, вършете го за Божията слава. Колко от вас вярвате, че ние сме призовани и сме родени да прославим Господа с живота си? Не само с думи, но животът ни да бъде проповед. Чувате ли? Животът ни да бъде проповед, животът ни да бъде хвала. Много са хората, които проповядват, малко живеят. Нека да бъдем от тези, които малко да говорим, повече да живеем. Искам да отидем заедно така набързо, да прекарвам през няколко слова в Битие 12 глава, свързано с този ден, свързано с Исак, свързано с Авраам. И бих искал да бъда свидетел на това, което виждате днеска, на това, което се наслаждавате. Понеже спомням си дните и времето, който Светло и Джейлан са застанали пред Господа и викаха към Господа за Исак. И Бог не е закъснял. Дойде време и го видяхме в реалност. В Битие 12 глава Библията казва: тогава Господ каза на Авраам: излез от отечеството си и от рода си, от бащиният си дом и иди в земята, която ще ти покажа. Ще направя от тебе голям народ. Ще те благословя и ще прославя името ти и ще бъдеш за благословение. Ще те благословя и онези, които те благословят, които те благославят, а ще проклоня всеки, който те прокълне, и чрез тебе ще се благославят всички земни племена. И Авраам тръгна, както му беше речено от Господа, и Лот тръгна с него. Авраам беше 75 години, когато излезе от Харан, и Авраам взе жена си Сарая, Лотовата, братовият си син, и всичкият си имот, който бяха спечелили, и хората, които бяха придобили в Харан. Те излязоха, за да отидат в харанската земя, и дойдоха в харанската земя. И Авраам пропътува земята до местността Сихем, до дъба на морето. В тази земя тогава те живееха хананците. И Господ се яви на Авраам и рече: на твоето потомство ще дам тази земя. И там Авраам издигна олтар на Господа, който му се яви. Скъпи приятели, Бог обещава нещо на Авраам в момента, в който Авраам го няма. Бог му казва: на твоето потомство ще дам това и ще те благословя. Авраам все още няма Исак, но Бог обещава. Искам да ви кажа на всички, които сте тук на това място, всичко това, което Бог е обещава в живота ви, рано или късно Бог ще го даде. Рано или късно то ще се появи. Бъдете верни на това, което Бог ви призовава. Бъдете верни на това, което Бог вика към вас. Авраам нямаше все още Исак, но Бог е казал: ще те благословя. В момента, в който Бог му е казал: ще те благословя, той си помислил, че Исак ще бъде неговият наследник. И малко по-късно, 3 глави надолу, в 15 глава, нека отидем на 15 глава, и Библията описва първи стих: след тези събития дойде Господното Слово. Кажи Слово. Когато идва Слово, Бог се раздвижва. Дойде Господното Слово на Авраам във видение и Бог каза: не бой се, Авраме, аз съм твоят щит, твоята твърде голяма награда. Бог се явява на Авраам и казва: не бой се, не се притеснявай. Колко от вас знаете, че в целия календар са написани 365 дни? И в Библията не напразно, не случайно е написано 365 пъти думата "не бой се", който означава всеки ден за теб има по една дума "не бой се". Не бой се. И Бог се явява и му казва: Авраме, не бой се, не се притеснявай, аз съм твоят щит и твоята твърде голяма награда. И това слово тази вечер ме благославя, понеже Бог казва: аз съм твоят щит и твоята твърде голяма награда. Понеже Бог е видял притеснението на Авраам. Бог е видял притеснението на тази Анна, която нямаше дълги години деца. И Бог знае, когато ние се притесняваме, че чрез нашето притеснение не можем да разрешим проблемите си и нуждите си. Време е да предоставим всичко в ръката на Татко.
време. Казах, време е да предадем всичко в ръката на Господа. Авраам рече, Господи Йова, какво ще ми дадеш, като аз си отивам бездетен? Искам да ти кажа, в твоите очи виждаш, че си отиваш в бездетен, но Бог те вижда, че твоето потомство е колко небесните звезди и колко морският пясък. И твоето виждане не е като неговото виждане и нито неговото виждане е като твоето виждане. Без значение какво виждаш ти днес, важно е какво Бог има за тебе. Бъди готов да приемеш това, което Бог има за тебе. И Авраам каза, какво ще ми дадеш, аз си отивам бездетен. И той Елиязар от Дамаск ще притежава домът ми. Авраам рече още, ето, ти не ми даде чадо. И ето един роден в домът ми ще стане наследник. Но ето дойде Господното Слово. Кажи Слово. Когато идва Словото на Господа, Бог се раздвижва. Бог прави път там, където няма път. Но ето дойде Господното Слово и Бог му каза, този човек няма да ти стане наследник, а онзи, който ще излезе от твоите чресла. Но той ще ти бъде наследник. Тогава, като го изведе навън, кажи навън, като го изведе навън, показа му и му каза, погледни сега към небето и изброй звездите. И ако можеш да ги изброиш, и му рече, толкова ще бъдат твоите потомстви. И Авраам повярва на Господа и той му го вмени за правда. Амен. Приятели, идва време, когато Бог ще развали твоят комфорт. Бог трябваше да развали комфортът на Авраам, който той лежеше в тази палатка. И от палатката няма как да видиш звездите. В палатката няма как да видиш, в тази шатра няма как да видиш славата на Господа. Време е да изленеш вън от твоето ограничено място и време. Бог е този, който ще ти изведе навън и ще ти покаже славата си. Защо говоря тези неща? Защото вече години наред живеем заедно с Джейлан и с Светло в Бордо. Заедно служим там, в църква Извор на живот. И им знам живота, те знаят моя. И дълго време стояха пред Господа и се молиха за Исак, за обещаното от Господа. Също аз с моята съпруга застанахме пред Господа и викахме и плачихме към Господа и се молихме за това, че Бог да им даде дете. И не само за тях, ние се молихме също и за Донка, молихме се също и за Ваня. Събра ги един ден вкъщи, не знам те дали си спомнят. Бяхме в апартамента и започнахме да се помолим и с моята съпруга почнахме да пророкуваме върху живота им и казахме, заповядваме децата, които Бог има за вас, да дойдат в реалност вътре във вас. И след това моята съпруга направи един акт на вяра, отиде в другата стая, взе бебешки дрехи и им даде. Казва, честито, това е за вашите деца, които ще се раждат до година по това време. И не много късно Ваня забременя и роди. След това, първо ти ли? Донка също роди. И малко по-късно чух, че Джейлан е пълна. Бог я направи радостна майка, че забременява. И си спомням, бяхме за Нова година в сградата, в църквата. Направихме там младежка вечеря, томболи, така нататък. И тя казва, трябва да ви кажа една важна новина. И ние чакаме да чуем новината и тя казва, аз си направих тест тази сутрин, аз съм бременна. И аз почнах да плача. Само и да не плачам и сега. Толкова бях щастлив, толкова бях радостен и казвам, Господи, ти не закъсняваш. И всеки път, когато се молих за тези три жени, за Ваня, за Донка и за Джейлан, винаги използвах Словото на Господа Исаия 54 глава.
И това слово толкова силно стоеше вътре в мене. И всеки път, когато изговарях това слово върху тях, виждах нещата реални, казвах, много е близо времето, в което вие ще раждате. И аз бих искал тази вечер да поканя тук, на това място, едни много красиви семейства, двойки, и искам да изговарям слово върху утробите на тези хора тази вечер. И нека го направим заедно. Искам да поканя тук на това място и да благословим брат Захари с сестра Ани. Също искам да поканя тук брат Чоко и Шена и Меди с неговата съпруга. Заминали? Нищо, ние ще се помолим. Боже, ще изпращаме Божието Слово до тях. Нека заповядат тези двойки и нека се помолим за тях. Нека ги благословим, нека протегнем ръце към тях. Нека изговаряме слово на вяра. Вярвам, че Бог има най-доброто за тях. Халелуя! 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 Готови ли сте? Нека протегнем ръце към тях. Нека ги благословим тези семейства. Нека изговаряме слово на победа върху тях. Нека изговаряме Бог да отключи утробата им. Халелуя! Татко, ние те величаем. Искам да изговарям слово върху вас, младежи. Бог, когато обещава, Той не лъже. И чуйте словото, което искам да изповядвам върху живота ви. И това е Исаия 54 глава. И Божието слово казва така: весели се, неплодна, която не си раждала. Запей с радост и възкликни ти, която не си била в родилни болки. Защото повече са синовете на самотната, отколкото синовете на омъжената, казва не който и да е, а Господ. И чуйте, това е много важно и вие трябва да се приготвите. Оголемете мястото на шатъра си и нека разширят завесите на жилищата си. Не се скъпете, продължете въжетата си и закрепете колчетата си, защото ще се разпространите надясно и наляво и потомството ти ще владее народите и ще населят запустелите градове. Не бой се, защото няма да бъдеш поругана, и не се смущавай, защото няма да бъдеш посрамена. Защото ще забравиш срама, който си изпитвала в младостта си, и няма вече да помниш укора, който си насила като вдовица. Защото, чуйте добре, това е много силно, защото твоят съпруг е Творецът ти, чието име е Господ на силите. Ние едно оръжие, скроено против вас, няма да успее. И ще победите всеки един език, който би се повдигнал против вас в съд. Това е наследството на слугите Господни и правдата им е от мене, казва Господ на силите. Халелуя! Татко, тази вечер ние те благославяме преди всичко и издигаме Твоето име, Татко. Татко, тази вечер въз основа на Твоето Слово, Исаия 54 глава, Господи, ние го декларираме върху живота им, Господи. Така както са захванати, Господи, в едно, и според Марк 10:9, Господи, онова, което Бог е съчетал, никой да не може да го разлучи в името на Исус. Татко, ние изговаряме не просто дете, Господи, изговаряме деца в името на Исус Христос. Изговаряме деца в името на Исус Христос. Боже, нека утробите им, Господи, да бъдат пълни. Утробите им, Господи, да бъдат пълни. Река от жива вода, Господи, да потекат в утробите им, Татко мой. Татко, ние ги благославяме и ние ги виждаме като родители. Не като двойка, а като родители. Не просто като момиче,
а като жена в името на Исус. Не като момче, а като баща в името на Исус. Издигаме ви и изговаряме до година по това време. В името на Исус. Да виждате славата на Господа. Да виждате славата на Господа. Деца около вас. Вик около вас. В името на Исус. Плач около вас. Плач от деца в името на Исус Христос. В името на Исус. В името на Исус. Халелуя. Татко, ние ти благодарим. Татко, ние ти благодарим, Господи. Боже, ние благославяме това семейство също, Боже Чоко, и неговата жена, Татко. Господи, изговаряме небето да бъде отворено върху тях. Изговаряме отворено небе, Татко. Благославяме ги, Господи. Благославяме ги, Господи. Благославяме ги, Господи. Благославяме ги, Господи. В името на Исус Христос изговаряме, Боже, отвързване върху утробата им, Господи. Боже, изговаряме, Татко, отвързане върху утробите им, Господи. Отвързане върху утробите им, Господи. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос декларираме Вашето бащинство. В името на Исус Христос. Вашето родителство в името на Исус Христос. Господи, по това време до година, Господи, те да видят Твоята слава, Господи. Нека, Боже, в обятията си, Татко мой, да държат синовете си и дъщерите си в името на Исус Христос. Господи, моля Те, изпрати ангели, Господи. Изпрати, Господи, ангел Гаврил в името на Исус за добра новина, за добри новини, Господи, в името на Исус Христос, Боже мой. Татко, ние ги предаваме в Твоята ръка. Боже, предаваме и третата двойка, която не са помежду нас. И Те молим, Татко, също така да благословиш и тях. Татко, ние Те молим за Алекси, за Лайка, Господи, Лалка, Господи. Моля Те, Татко, за тази двойка, Господи. Моля Те, нека небето да бъде отворено върху тях, Господи. Нека небето да бъде отворено върху тях, Господи. Изговаряме отворено небе, Господи. Изговаряме да бъдат глава, никога опашка, Господи. Изговаряме, Боже, да дават назаем и никога да не взимат назаем, Господи. Изговаряме, Боже, да живеят в пълна хармония, Господи. Изговаряме, Боже, да живеят в Твоят мир, в Твоята слава и да видят Твоята слава всеки ден, Господи. Изговаряме, Господи, да тичат и да не се изморят в Твоето присъствие, Господи. Изговаряме, Боже, да се издигнат с криле като на орел и да летят, Боже, над бурята, над проблемите, Господи. Изговаряме, Боже, там, където стъпват нозете им, да превземат, Господи. Изговарям, Боже, всяка една стена на Ерихон да пане в живота им, Господи. И те да видят Твоята слава, Господи. И те да видят Твоята слава, Господи. Те да видят Твоята слава, Татко. Величаем Те, Йешуа. Величаем Те. Величаем Те. Величаем Те, Татко мой. Моля Те, Боже, напълни ги. Моля Те, Боже, изпълни ги, Господи. Изпълни ги с Твоята слава. Изпълни ги с Твоята слава. Изпълни ги, Татко мой. Изпълни ги, Татко мой. Нека Твоето слово да бъде светилник на нозете им и виделина на пътеките им, Господи. Боже, ние ги предаваме в Твоята ръка. Издигни ги, Господи, за едно ново измерение. Издигни ги за едно ново време, Господи. Издигни ги за Твоята слава, за Твоето дело, Господи. Боже, моля Те, опази ги, Господи. Нека да бъдат отделени, Татко мой. Нека да бъдат отделени за Твоето дело, Господи. Боже, ние Те благославяме, Господи. Благославяме тези хора тази вечер. Благославяме тези младежи, Татко. Боже, аз Те моля за всеки един младеж тази вечер. Аз Те моля за всеки един човек тази вечер, Господи. Аз Те моля за всеки един присъстващ човек тази вечер, Господи. Боже, ние Те молим и освобождаваме Карвало за Тебе, Господи. Карвало да бъде за Господа, Господи. Карвало за Тебе тази вечер, Господи. Нека Твоята слава да слене в този град. Нека Твоята слава да слене в този град. Нека да дойде свобода в Карвало, Господи. И Боже, Карвало да познае славата Ти и да познае волята Ти, Господи. Боже, ние изговаряме спасение върху този град, Татко мой. Благодаря Ти и Ти отдавам цялата слава, Боже. Благослови еклесията в Карлово. Благослови служителите в Карлово, Господи. Предаваме всичко в Твоята ръка. Татко, ние Те благославяме. Велик и достоен си, Господи. Велики и чудни са Твоите дела, Татко. Господи, благодаря Ти за Твоята милост и за Твоята любов, Господи. Боже, предаваме тази жена в Твоята ръка. Татко, ние я предаваме в Твоята ръка. Татко, ние я предаваме в Твоята ръка, Господи. Боже, аз Те моля да я благословиш, Господи. И аз Те моля да изпълниш, Господи. Изпълни я, Татко. Изпълни я в името на Исус. Предаваме я в Твоята ръка, Господи. Халелуя, халелуя, халелуя. Може да издигнете ръце към Господа тази вечер. Издигнете ръце към Господа.
И хваля Те, Господа. Татко, ние издигаме ръце към Тебе. Това е знак, Боже, в който ние се предаваме в Тебе. Предаваме се на Тебе, Господи. Ние казваме, ние сме Твои тази вечер, Господи. Предаваме живота си на Тебе. Кажи, предавам живота си на Господа. Предавам себе си на Господа. Предавам семейството си на Господа. Онова, което предаваш на Господа, това Господ ще го опази и ще го умножи. Затова, че предай на Господа това, което искаш да предадеш тази вечер. И Бог ще го умножи. Татко, ние Ти благодарим. Боже, аз Те моля, Татко, и за Светло. Аз Те моля за Светло. Моля Те, Татко, и за Джейлан. Моля Те, Господи. Моля Те, Боже, за Исак. Боже, моля Те. Благослови Исак, Господи. Благослови усмивката му, смехът му, Господи. Татко, моля Те. Нека Исак, Боже, да превземе. Нека, Боже, Исак да бъде радост и веселие около Светло и около Джейлан, Господи. Нека, Боже, родените от тях да изграждат запустелите места. Може ли всички да протегнем ръце към това семейство? Господи, ние благославяме Исак. Боже, ние изговаряме слово на победа, Господи. Боже, нека това семейство да живее Твоята слава. Нека това семейство, Господи, да живее Твоето присъствие. Нека това семейство, Боже, да бъде свидетелство за Тебе, Господи. Татко, ние Ти отдаваме цялата слава. Боже, предаваме този ден в Твоята ръка. Боже, този ден толкова е красив. Боже, този ден толкова е добър. Да празнуваме и да видим Твоята слава. Да празнуваме и да не се изморяваме, Господи. И да издигаме най-вече Твоето име, Татко. Издигаме Те. И хвалим Те, Господи. Хвалим Те, Татко. Величаем Те. Величаем Те, Татко. Благословено да бъде Твоето име. Благословено да бъде Твоето име. Благословено да бъде, казах, Твоето име, Господи. Велик си, Татко. Велик си. Велик си. Халелуя. Халелуя. Благодаря Ти, пасторе. Малко са закъснени и искам да Ви благодаря на всички близки, роднини, приятели, братя, сестри. Радвам се, че Ви имам. Денят ми е щастлив, благодарение на вас, разбира се и на татко. Днес всички Вие направихте жертва и дойдохте на това време. Благодаря Ви, но искам да благословим пастор Асен, който направи твърде голяма жертва, понеже дъщеря му днес е рожденничка. Той избра да празнува заедно днес с нас. Пасторе, това е за теб. Искам да сеем в теб, в твоето служение. Сеем в теб с вяра, че ще дойде ден, не след дълго време. Ще те видим по телевизия, по стадиони. Бог ще говори за теб. Ти говориш за Бога, но и Бог ще говори за теб. Небето знае за теб. Земята също ще чуе за теб. Дошло е твоето време, в което земи ще се разцепват, когато стъпваш. Основи ще бъдат разчупени от вика ти, когато викаш. Ерихон падна с вик. Твоите врагове ще паднат с вик. Радвай се за враговете в живота си, защото дякон Стефан видя Господа, когато враговете хвърляха камъни към него. Враговете ви днес отварят небето за вас. Но когато познавате Господа, радвайте се за враговете си. Те ще отворят небето за вас. Вие ще влезете в небето, враговете ви ще останат извън това, което му Господа за. Искаш ли да нещо да кажеш ти?
Благодаря ти отново. Искам да прегърна и теб. Ти си един уникален човек. Това, което свириш, стига до небето. Господ знае за твоите звуци, защото идват от Господа. Ти може би не знаеш, но това, което свириш, стига до небесата, разтваря небеса. И на хората около теб не им харесва. Защото твоя дух дразни техните духове. Искам да те прегърна, ти си един прекрасен човек. Пастор Асен, искаш ли нещо ти да кажеш? Това е достатъчно, което чухме, но искам да ви кажа нещо много силно. Понеже имаме повод за това да се радваме днес, това е нещо велико, което се случи, но понеже това дете не носи случайно това име Исаак, искам да чуете това. Бог ми говори за Исаак и за това, което се случва в момента, нали, в България и това, което виждам. Нека ви кажа нещо много силно, чуйте. Знаете ли защо Бог избра Исаак, а не Измаил? Зададох си този въпрос. Защото Исаак беше готов да умре, но Измаил не. Чувате ли? Искам да го запомните това. Бог избра Исаак не защото беше толкова красив, толкова симпатичен, но защото беше готов да умре. Аз съм сигурен, че ако Авраам взимаше да принесе Измаил щеше да се съпротиви на Авраам. И възможно е да стане, и дори той беше възрастен, един млад човек, колко, нали, може да удари един възрастен, да падне и да тръгне. Ти ще ме убиеш. Но искам да чуете Исаак, когато тръгне с баща си. Авраам, вижте, искам да погледнете 6 стих, 7 и 8 и надолу, от 6 стих надолу. И Библията казва, и Авраам взе дръвца и ги сложи на гърба му. Виждате ли, че Исаак е преобраз в Стария Завет на Исус? Какво сложи Авраам на гърба му? Дърва. Какво Исус носеше? Виждате ли, че Исаак е преобраз на Исус? Това е нещо много силно. Исаак представляваше Исус. Знаете ли защо Бог обича нас? Защото във всеки един от вас живее Исус. Искам да чуете това също, моля ви. Ще кажа това и докато той ходеше с този кръст, аз вярвам, че това беше кръста, преобраз. Тези дърва бяха преобраз на кръста. Докато той ходеше с тази жена и си казах, чуйте, и си казах, абе как е възможно той ще убие това дете и не стига, че ще го убие след малко, взе решение да го убие, ами го натоварва с товар. Не можа ли поне той да носи тия дърва? Авраам имаше поклоним и ще се върнем. Това беше изповед. Това беше изповед. Искам да ти кажа, че в твоята уста има сила. Докато декларираш и казваш нещо в живота ти, неща ще бъдат променени, трансформирани. Градове ще бъдат променени, трансформирани. Само докато кажеш Карлово за Господа, Бог ще го направи. Бог ще го направи. И след това Исаак зададе въпрос на баща си, на Авраам. Татко, дървцата са тук, жертвенника е готов, всичко е окей. Къде е жертвата? Тогава Авраам взе и го върза. Виждате ли? И вижте, тогава Авраам какво извади? Нож. И иска да убие Исаак. Нека да ви кажа. А знаете ли защо Авраам не успя да убие Исаак? Защото в Исаак живееше Исус. Искам да чуете.
Понеже Исус е Божието Слово. Исус е Божието Слово и Той е меча. Чуйте, меча. Ножът на Авраам не можа да убие меча в Исаак. Вау. Защото мечът в Исаак беше толкова могъщ. Самият Христос беше в него. И това означаваше, че ако Авраам убиваше Исаак, убиваше Исус. Както искате, така го разбирате. Защото Исус ще да се роди чрез Исаак. Разбирате ли? И искам да видите какво се случва. Тогава Бог проговори. И ангел каза, нали, не дигай ръка, защото аз сега видях. Сега видях твоята вяра. Знаете ли, тази вечер Бог вижда вярата ви. Бог вижда неща във вашия живот. Така че най-доброто предстои за вас, приятели. Вашето семейство. Благославям Карлово. Благославям църквата във Франция, църквата в Карлово, в област, в цяла България. Сдигаме България. И ви благодаря за това, че имахме това прекрасно време заедно. Благословения за всички приятели. И не забравяйте, дори някой да вдигне ръка срещу вас, против вас, да изкарват ножове, вашият меч, който е във вас, ще блокира мечовете и ножовете на хора, които са готови да го убият. Защото меча във вас е по-силен от мечовете на тези, които държат в ръка. Така че вие сте повече от победители. Благословения. Алелуя. Алелуя. Татко, ние те молим с тези прекрасни деца, Господи. За Шела и Зидан. Татко, ние ги благославяме. Изговаряме Божие небето отворено върху тях и ангели да слизат върху живота им и да им прислужват, Господи. Татко, предаваме ги в Твоята ръка. Нека да познават пътят Ти. Нека да познават и волята Ти, Господи. В името на Исус. Да познават от опит каква е Твоята воля. Боже, нека да бъдат мощни служители. Нека да тичат в Твоето присъствие, Господи. Нека, Боже, радостта им да бъде пълна и Ти всеки ден, Господи, да ги зарадваш с нови неща. Боже, моля Те, ние едно скроено оръжие против тях да не устои, Господи, но да побеждават всеки един език, който би се надигнал против тях в съден ден. Нека, Господи, тяхното наследство да бъде скрито в Тебе и те да имат, Господи, една добра съдба с Тебе. Да живеят мечтите си и Твоето Слово, Господи, да ги придружава. Моля Те, Татко, ние ги предаваме в Твоята ръка. Татко, ние ги предаваме в Твоята ръка. Татко, ние ги предаваме в Твоята ръка. В мощното име на Исус. И отново изговаряме небето отворено върху тях. И те да видят Твоята слава. Моля Те, опази ги и ги закриляй за добро време. В името на Исус. Амен. Алелуя. С това майче ще приключим, не знам. Ние след малко ще тръгнем. Бъдете благословени хора, благославями. Стойте близо до Господа и не се отделяйте от Господа. Онези, които чакат Господа, ще подновят силата си като на орел. И ще летят над бурята, т.е. над проблемите. Проблемите ще бъдат под нас, а ние ще бъдем над тях. Бог е този, който ще поднови силата ни. И ако Бог е обещал нещо, чакайте и не изпредварвайте нещата. Бог е верен да го направи. Благославям ви в името на Исус. Амен.